включване от мен. Днес ще изкачваме Любаш планина с връх Любаш. Част от Верилската планинска верига или Рилско-Верилска планинска верига. Върхът е лесен за изкачване. Преходът е около 1-2 часа, зависи от темпото. Височината е около 1398 и ако трябва да го кажем точно, около 1400. Това е върх Любаш. Стига се с кола по пътя за село Режанци, оттам се отбивате по път за Конска, а от Конска или от Лилянци, или както ние направихме. Как се каже селото това? Или от село Кривоноса. И тук е пътеката. Очаквани ходене ето до там. И докато си ходя, една мисъл философска ми даде в главата. Как нашите деди са живеели така след гората, не е било нещо необичайно за тях, а ние някакси го приемем като съботен, неделен ритуал. Специално да отидем в природата, като сякаш сме се отделили от нея, сякаш сме осиновени от града и искаме да се завърнем към нашата майка. Дори като ритуал, пак по някакъв начин се докосваме до чистотата на майчината утроба, така да се каже. Сега ви съветвам, посветете така събота и неделя, дори ако сте с плаващо работно време и имате възможност през седмицата и времето е прекрасно. Отидете, отдайте се на чистотата на природата. Да, това шише беше по пътеката. Ако намерим малинки, капинки, боровинчици, реже се шишето, става като купичка, другата половина се запазва и се пълни с живи плодове от майката природа. Включване, когато реша. Включвам се да ви напомня, че понякога просто трябва да ходите така изложени на слънчева светлина, директно върху кожата, да попият порите витамин D, полезна радиация от слънцето, което ни е дадено. И като се замисля, защо ли в древността хората се покланяли именно на този светлинен източник, а днес се криеме от него с кремове, шапки, покриви, подслони и бягаме от него всячески, все едно ще ни убие. А растенията именно това чакат, да дойде лятото, да дойде пролетта, да започне новия живот, новия кръговрат, отново цикъла на благоденствие, цикъла на жизнетворната сила на слънцето. А ние се мажеме с слънцезащитни кремове, защото щяли да сме набръчкаме. В принцип, не винаги красотата е фактор за здраве. Както всички знаем, пътя към върха е стръмен, но славен. Продължаваме напред. Защото е тук Сваковци ли беше? Да. Селото. Колко най-равно. Следни около 800 метра до върха. Може да видите невъобразимата красота на България. И така наречен Пернишкия Балкан. Уникално.
се качим на Любаш. Ще ви снимам на запад. Да видите западната част някога. В границите на Българското княжество, Българската държава. Да ви покажа и Руй планина, която веднага след нея е територия на Сърбия. Ето отново да ви покажа гледката. Пред такива гледки човек се чувства нищожен. Пред всевластието на майката природа, именно природата на България. Разнообразието, нейното биологично, географско типно и пространствено разнообразие. Пътечката с денивелация, може би около 70-80 градуса. Прекрасна тренировка за долната мускулатура на пръстите и бедрата. Така, ето там в далечината е язовир Бегуновци, язовира на селото, от което са предците ми. То се намира за ето този върх, на който все още не знам името, но щом се докопвам до интернет, ще ви го напиша. Човек понякога губи своята пътека, както и ние днес. Бяхме най-долу. Днес не се получиха нещата, изгубихме пътя си, както и в живота. Човек губи своето признание, своята пътека, но трябва да знаете едно. Когато сте долу, единственият път е нагоре към върха. Продължаваме това изкачване. Тук сме си взели една сопичка и се забиваме с всяка своя стъпка, за да сме с кураж по пътя към върха. Его катерач. На видео? На видео. Малко почивка. Седа съм мухи, това няма проблем. Точно зад тези камъни, може да не изглежда много странно, но си е баш кози път, по който ще ходим на 4 крайника. 4 крака. Няколко стъпки, няколко камъка по-нагоре и се отваря уникална гледка. Рила. Тук се води Брезнишки Балкан. Там, зад тази планина, вече е Сърбия. И още малко. Ето това виждам аз. Ето и един опитен катерач. Една опитна коза. Да. Ето, че не всяка пътека е правилната пътека за вас. Ние успешно се катерим нагоре. И ето там е върх Любаш. Това му викам стълбите към Господ. Върх Любаш. Ето там може да видите красивите скални пейзажи на западната част на България. И може би това вече се разделя и границата на Сърбия след тези прекрасни възвишения. Къде дойдохме, сега ще ви покажа. Спомняте ли си как ви снимах? Ето там при главите. Сега сме тук.
много важен ритуал за замяване, докосване на човешката плът с природната материя, зареждане от електрическите, магнитни и така нататък иони на Земята. И почва слизането по гъс. Буквално отвесен наклон. Внимателно слизаме на зигзаг, за да не се пребием. Тракторчето. Човека работи с земята. Едно творене на природата уникално. Пеперуда. Капинки, сега ще се наберем капинки. Да ядем жива храна, богата на витамини и минерали. Точно преди 4 часа се намирахме тук. Слънцето беше по-високо. А след 2 часа бяхме ето на онези сукаци и се катерихме като козички.